В това видео ще ви представим 10 вредни последици, които захарта нанася неусетно на вашето тяло. Добавената захар е в основата на много заболявания, като проблемите с теглото, кръвната захар и сърцето са само малка част от тях. Значително количество захар може да откриете в голяма част от преработените продукти на пазара. Тя е в киселото мляко, в кетчупа, в дресинга за любимата ви салата, в натуралния сок. Ако сте от хората, които не обръщат внимание на етикетите на продуктите, трябва да сте сигурни, че консумирате редовно добавена захар и то в неподозирано големи количества, и това е много вредно за здравето. Сега ще видите 10 негативни последици за вашето здраве, които ще ви убедят защо захарта често бива наричана бялата смърт. Ако мислите, че представената информация е полезна за вас, можете да подкрепите канала Моето здраве, като се абонирате и споделите видеото с приятели. Захарта е носител на празни калории. Снабдява ни само с енергия, но няма никакви витамини и минерали. Това не носи ползи за организма ни, а в повечето случаи само и единствено допълнителни килограми. Захарта води до пристрастяване. Когато консумираме сладки храни, ние караме мозъка ни активно да отделя допамин, който е един от хормоните, отговорни за удоволствието. Точно както при всяка друга зависимост. Захарта е основен виновник за наднорменото тегло. Приемът на големи количества добавена захар, най-вече чрез газирани напитки и сокове, е в основата на нарастващата степен на затлъстяване. Подсладените напитки съдържат фруктоза, която мощно стимулира апетита. Когато употребявате твърде много фруктоза във вашето хранене, може да развиете резистентност към регулиращия усещането за глад хормон лептин, което е предпоставка за наддаване на тегло и натрупване на коремни мазнини. Тези скрити коремни мазнини най-често са свързани с развитие на диабет и различни ендокринни заболявания. Захарта повишава риска от сърдечни заболявания. Сърдечно-съдовите болести са водещ фактор за смъртност, а присъствието на твърде големи количества от бялата смърт в менюто ви значително повишава риска от сърдечни проблеми. Наред с затлъстяването, прекалената консумация на захар спомага за развитие на заболяването атеросклероза, при което артериите се запушват, вследствие на натрупани от вътрешната им страна масни вещества. Редовното присъствие на бяла захар във вашето хранене може да предизвика още скок в стойностите на кръвната захар, триглицеридите и кръвно налягане. Това са все рискови фактори, обуславящи влошеното състояние на сърцето и вашето здраве. Захарта повишава риска от диабет тип 2. През изминалите 30 години страдащите от диабет са се увеличили двойно, като е доказана взаимовръзката между храненето с преработени въглехидрати и диабетните заболявания. Системната и продължителна консумация на богати на захар продукти поражда резистентност към хормона инсулин, чиято основна функция е да поддържа кръвната захар в норма. Инсулиновата резистентност предизвиква ръст в нивата на кръвната захар и създава предпоставка за развитие на диабет. Захарта е в пряка връзка с развитие на ракови заболявания. Помислете за това, когато купувате сладки храни и напитки, защото тяхната употреба е категорично свързана с опасността от рак на стомаха, рак на тънките черва и рак на дебелото черво. Затлъстяването, инсулиновата резистентност и възпалението в организма са рискови фактори за появата на рак, а всичките са резултат от прекомерната консумация на продукти с бяла захар. Захарта влияе негативно на черния дроб. В сравнение с глюкозата, която се усвоява от значителен брой клетки в организма, фруктозата се преработва почти изцяло от черния дроб. В него тя се трансформира в енергия или се натрупва под формата на гликоген. Черният дроб обаче може да задържи само определени количества гликоген, излишъкът се превръща в мазнини и като резултат се получава затлъстяване на черния дроб, което се нарича неалкохолна мастна чернодробна болест. Захарта допринася за развитие на депресия. Много хора използват сладките храни, за да преодолеят негативните емоции и да подобрят настроението си.
В краткосрочен план този метод може и да е успешен, но в дългосрочен план подобна консумация предизвиква точно обратния ефект. Доказано е, че хората, чието режим на хранене изобилства от преработени храни, сладки изделия и напитки, са предразположени към тревожни разстройства и депресивни състояния. Сред причините за нездравословното въздействие на захарта върху психичното и емоционално здраве са колебанията в кръвната захар и възникване на различни възпаления в тялото. Захарта предизвиква поява на акне. Богатите на захар храни се характеризират с висок гликемичен индекс и предизвикват рязък скок в стойностите на кръвната захар и инсулина. Това от своя страна причинява повишено отделяне на секрет и активира възпалителни процеси, като всичките са ключови за появата на акне. Нискогликемичните режими на хранене и консумацията на непреработени храни доказано намаляват риска от акне. Захарта активизира стареенето на кожата. Бръчките са естествено доказателство за процеса на стареене и се появяват независимо дали сте в добро здраве или не. Нездравословното хранене обаче влошава състоянието и засилва стареенето на кожата. Реакцията между захарта и протеините в тялото предизвиква гликация, която е основна причина в стареенето на кожата. Гликацията повлиява негативно функциите на колагена и еластина, които са отговорни за еластичността на кожата и младежкия вид. Също така кожата губи способността си да се регенерира, отпуска се преждевременно и броят на бръчките нараства. Захарта засилва и клетъчното стареене. Теломерите са окончанията на хромозомите, в които се съдържат определена част или цялата ви наследствена информация. С напредването на възрастта теломерите се скъсяват, което подтиква клетките да стареят и да функционират неадекватно. Това съкращаване е част от нормалното, биологично устаряване, но нездравословният начин на живот дава стремителен тласък на този процес. Консумацията на големи количества захар доказано предизвиква по-бързо скъсяване на теломерите и преждевременно клетъчно стареене. Захарта намалява енергията ви. Храните, които съдържат големи количества добавена захар, но са бедни на протеин, фибри и мазнини, причиняват бързо повишаване на кръвната захар и инсулина, а с тях и на енергийните ви равнища. Този ефект обаче е краткотраен и бива последван от рязък спад и състояние на хипогликемия. Постоянните колебания в нивата на кръвната захар са основна причина за липса на енергия. За да не допускате подобни колебания, добавете към режима си на хранене източници на сложни въглехидрати и много фибри. В комбинация с протеини и мазнините ще ви гарантират нормални равнища на кръвната захар и енергия. Сега ще разберем как да се предпазим от вредите на бялата захар. Единственият начин да се предпазим от скритата в храните захар е внимателно да четем етикетите на готовите храни, които си купуваме от магазина. Много често продукти, рекламирани като диетични и здравословни, се подслаждат с някои други видове вредни подсладители. Другият, още по-лесен и ефективен вариант да се предпазим е да купуваме само органична непреработена храна и сами да приготвяме храната си. За най-полезни подсладители се считат натуралният пчелен мед, стевия, плодове като фурми или стафиди. В интернет има вече много здравословни рецепти, в които напълно липсва бяла захар. Ако все пак изберем шоколад, нека купим този с най-високо съдържание на какао и минимум захар. Може отначало да ви се струва, че стратегията на заместване до пълно отказване няма да задоволи глада ви за сладко, особено ако сте от неговите най-големи привърженици, но съвсем скоро ще преоткриете удоволствието от чистата, натурална сладост на природните продукти. И още повече ще усетите положителните ефекти от намаляването на захарта върху здравето и самочувствието ви. Ако имате друг здравословен проблем, потърсете натурално решение сред останалите видеоклипове в канала Моето здраве. Ще се радваме да ви бъдем полезни. Споделете с нас в коментар постигнатите резултати от лечението с домашните рецепти или вашите въпроси, ако има такива. Не забравяйте да се абонирате за канала. А за да виждате първи нашите полезни съвети и рецепти, можете да ни последвате в Instagram и Facebook.
Благодарим ви за доверието.